Давам отговор на хилядолетния въпрос. А именно с какво се коси най-добре? Косачка или тример, бензин или батерия? По принцип двора ми е декар и половина, но на мацките казвам, че е 2 декара и просто днес му е студено. Основният проблем обаче не е в размера, а по-скоро в това, че е толкова запустял, че Bear Grylls искаше да идва да оцелява в него. Та речих да видя кой инструмент как би се справил с терена и с плевелите, с които трябва да се сборя. Почти толкова важно, колкото самите инструменти е облеклото, затова набързо се преобличам. И да, наясно съм, че изглеждам си, но ми трябва попечител. При косенето може да си газар само до първия сочен плевел, който са пръсне в лицето. Братле, каква е тая алтерация? Пълним с бензин обикновена бутилка от минерална вода и слагаме вътре 60 мл масло. Вместо жумелска пластмасова шпула използвам метална глава, защото нямам намерение да сменям корда на всеки 5 минути. За корда ползвам квадрат на 2,4 мм. Няма как да очакваш това да пререже това няколко сотни хиляди пъти. Сипвам гориво, обезвъздушавам и закопчавам ярема. За около 10-15 минути успявам да разчистя около 50 квадрата. Давам 9 от 10. След бензиновия тример е време да видим как ще се справи електрическия. Дори след тега в старт се доказва като доста полезен инструмент, особено маневрен и удобен за трудно достъпни места, като около ограда. 7 от 10. Бензиновата косачка не е пригодена за такъв терен или за такива плевели, но за нея голямо съжаление сме в България, където всеки трябва да прави всичко. Така че електрическия вариант пак е по-лек от бургаски маняк, но за съжаление твърде тих, съседите ви няма да вам мразят достатъчно. За накрая оставям този среден по размер, някои биха казали даже голям тример, който ми свърши мега добра работа в това да окуся около вошките, без реално да има риск за тях. Запази това видео за следващата си коситба и ме последвай за повече съвети за градинарство.